Софиянци са първите европейци, които ще се возят на електробус. Екологичното возило ще стане част от градския транспорт, първоначално само пробно, за да прецени общината може ли да подмени старите коли с такъв тип. Той е от ново поколение, никъде в Европа няма като него и вози до дружба. Електробусът харчи под 1 кВт електричество на километър, зарежда се за 5-6 минути и може да измине около 20 км. Автобуса със същите размери, движейки се по същия път на тролейбуса, харчи с 30% по-малко електричество. Вяра Озунова е сред първите пътници. Надява се новото возило да избегне съдбата на останалите автобуси. Да, случвало ми се. На път за работа автобуса буквално да изгърми, да се напълни с пушек, да се наложи всички хора да излязат много екстремно. България е страната с най-високо съдържание на серен диоксид във въздуха. Този автобус не произвежда вредни емисии. Електробусът има безплатен интернет, по време на пътуване ще звучи музика и ще се пускат филми. Подът е нисък, за да бъде удобно за хората с увреждания и майките с детски колички. Този проект ще продължи 9 месеца. Автобусът ще се движи по линията на тролейбус номер 11 от понеделник. И разбира се, през това време ще се правят анализи, за да може да се види какви са ползите, какви ще бъдат разходите. Подмяната на старите автобуси с такива е напълно възможна, защото освен, че е пестелив и екологичен, електробусът е по-евтин от обикновените автобуси и тролейбуси. За BTV новините Денислав Борисов.